Където искате малко хера. Силен майс му се даде. Кой знае как да чете, защото аз нямам ни идея. Аз мога да чета. Може да и сам ще левне. Какво? Викам, може ли, викай, не ме бърка, той сам ще левне сървъра. Не, Марто, нали беше нормален микрофон ония ден? Да. Марта, жив ли си, какво става? Fuck, let's go. Победи го. Марто почва с рейтинг, тя да енкаунтрите още от сега. Аз имам с PvP. Да. Шар. Ако искаш да навлезеш, смоквам горе. Оле, те си цяло горко. Тога, добре ли си? Не. Тога бейтва. Какво става? Не питай, ще ти отговори. Не питай, няма смисъл. Не си заслужава. Думите едва бяха напуснали възмите ти, когато моите крака настъпиха на плочата. Не! Айде! Падунах! Стой! Не! Добре, аз съм. The fuck? Какво? Да, клипвам. Айде, боса, внимайте сега да не ви убия. Брат, внимайте да не ви убие, като не знам къде се спомням. Направо ми вибрациците, толкова сме спокойни. Ей, Дани, това е тук от онзи wallpaper, който гледахме. Просто. Викаме, събираме се в Милчо. Само гейва. И мъже. Тя ще го клипна. Дясно, близко дясно. Далече от дяско. Втори пак? Далечно дясно, близко дясно, не знам. Ще да пакат. Продължавам да стои, обаче. Той няма толкова десни да влади. Дясно, ляво, среда. Отивам да щупа главата на София 5 секунди. Напало. От серверите, бе, човек. То, София и моя интернет ли спира? Как е от серверите? Брат, дисконектнах, Не буквално. от серверите, аз играя, нищо няма при мен. Да, sure. Аз скочих долу при Темплора, дигнах Не. 5000 fucking MS. Всеки Дани, почва мен да ме ме дисконектна играта. Сега ще извъна и ще кажа аз на нея тъпа пача. Наистина, че само си да играе Roblox с някакъв педерас, де че го убия него заедно с нея. Кой е позволил да играе Roblox 10 часа useless fucking същество? Само ми fucking сайфънва интернета. Моля те, клипни го. Само ми сайфънва интернета. TikTok! Бат, аз ти кам, I swear to fucking god, ако стана мултибилионер, просто ще отида и ще наема някакви терористи да гърмат в сградата на TikTok, не се бан. Не мисля, че трябва да си някакъв милионер или билионер, че да го правиш това. Напротив, трябва да си, защото кой ще им плати? Бог! Не знам, в смисъл... Яра, прома сме. New Year's Eve в крайна сметка, кой знае. Не, New Year's Eve, what? Днеска е New Year's Eve 30. Брат, утре. Holy fuck, бе, човек. Два пъти моя. Защото трябва да скочи, в смисъл да си ползваш бърста на Даша и тогава. О! Хайде, чао! Само трябва да мейка. Кой от вас двамата е томбой, другия фенбой? Аз съм фенбой. Аз съм What the фенбой. fuck, what the fuck? I called it first. Аре, идвайте при вратата. Буквално по-рано като викаше за фенбой, аз се обърих. Аре, Не мога да се кача, не мога да се кача. Айде, слабак, айде! Тихо, тебе те чакаме един час, за да Траш, бе, подобрени си траш. тебе. Владимир, тебе те чакахме, аз си тролех да се Брате, тебе те думкаха пенисите половин час. Да. Амин,
Мен ми хареса долу. Просто виждам Дейвид как пропада долу. Или just. Не, има таймер. Вие взехте ли честа, бе? Не мога да отсъкам, когато си поискам. Да, сигурно. Цъкни. G. Да сигурно чукаш този стран в дупката, бе, брат. Хеликоптер, хеликоптер. Умря ли, бе? Погни го той, бе, брат, как още левитира. Той actually успя. Pay to win, тайга. Ама, ще обясним ли какво се прави тук? Не, така го правиш слепо, батко. Ето то го изпържих, сега следващия. Давай, пържи ме го. Напрекна го, аз мисля. Кои са символите, Март? Тоя. Добре. Oh, fuck me. Never mind, I was wrong. Той умрел. Cutscene immediately. Who the fuck? It's fine, аз го скипа. Не мога, човек. Това е готин cutscene, ама съм го гледал. Исмайн вика, аз го скипнах. Двете задни, които са към прозореца, отляво и отдясно. Двете към прозореца, добре. Двете към прозореца, двете предни, значи. Двете предни, добре. Аз съм дясно. Аз направих... Да, направих дясно. Добре, че как към прозореца, че на Виктор Кола отведе. Да, каза Виктор е към прозореца и към вратата. Не, изобщо не кухни. Прозорец и врата за тебе. Не мога ти вярвам, че си човек. Fucking Christ. Subhuman. Subhuman, бата не знае посоката от коя е такова. Гледайте си бъфовете. О, фък. Това много въздушни... Задно прозореца. Ляво. Обясни ми как към прозореца е fucking предно. Влизаш в стаята. Влизаш в стаята. Не, той е Subhuman, просто за него прозорец и врата, човек. Аз ви казах... Като ти кажат карай направо, какво правиш, човек? Назадна ли даваш? Карам направо спрямо мен. Прави обратно, човек. Прави ютърн. Добре, човек, котката... Добре, имаш fucking котка или някакво друго... Някакъв човек гледа към теб, какво... Fucking тила му е отпред, така ли? Добре. Някой пример, моля. Имаш човек, дето гледа с лице към теб, какво лицето му е отзад, или... Това са вашите колаутове. Викторе, не те гледаш човек. Викторе, да гледахме бомби, не гледахме човек. Виктор, за бъдещето, ако нещо ти се случи, моля те дари си мозъка на... Добре, той просто искаше да го кълне, че предното е към прозореца, защото е по-лесно за него. В смисъл, като каже прозорец, значи... Задното е прозореца. Как задното е прозореца? Не, вие сте бавно развиващи. Прозореца от предната страна, не отзад. Брат, чакай, ето добър пример. Ти като се качиш в кола, където е волана, това от задната седалка ли? Не, защото колата гледа в същата посока като тебе, маняк. Добре, кола кара... Корабът къде се движи? Маняк, добре, ето. Кола кара директно към теб, right? Head on collision. По fucking задницата й е отпред. Ама ти си в колата, ние сме в кораба. Да, ние сме в стаята, ние влизаме в стаята, т.е. сме към нея. Не, actually сте ретардирани. Да, всички хора на земята, освен тебе. Мра. Абе, вие ако се замислите, земята е в орбита. Добре. Какво си пусна? О, боже мой, сега съм ти искаме, бе. Имам масъл мемори, не мога. Просто си смени факаните такова тогава. Смена газа ти и ще какво ще утвам? С пикапа. С В? С газа ти ще утвам. Да, с В? точки и запетайки ще утвам. А те банго пака. А какво прави В-то толкова специално? Мене, нищо не прави В-то. В-то на мен ми е ability. Мен ми е нищо. На мен В-то ми е супер, F-а ми е меле. Holy shit.
Чу си ретардед. Нямаш ли такова копчето на мишката? Не ми е удобно копчето на мишката. Леко странен, ако не си забелязвам. Не, мога да чека точка за петайка за меле, обаче не мога да чека копчета на мишката. Леко странен, ако не си забелязвам. Айде да поставим. Добре. Готови ли сте? Не ме ревайвайте, че да ме вкара в първи. Аз нямам. Тъй, че който има да. Ние ще го правим. 3, 2, 1. Айде! Holy shit! Holy shit! Къде отидохте? Holy shit! What the... Wait, аз съм... за малко бях жив на пола. Вало ще намери последния хиден чест. Виж къде съм аз? Виж къде съм аз, да го спална! Йоу! Holy hell. Между това, какъв ще не се сложи карта? Той е Private Blue рожден ден ли има? Не. Какво е, Чикъс? Гаджето на сестра му има рожден ден. Бро. Защото трябва да е презент. И гаджето му и сестра му, така не? Не, гаджето на сестра му. Гаджето на сестра му. Аз чух гаджето и сестра му. И гаджето му и сестра му е от рождения ден, той не идва с нас. Те ще са един и същи човек. Не е много трудно. Не, аз това човек викам гаджето и сестра му. Накрая ще взема Поръча го там през цялото време. Дани, влези, Дани. Пешам си газа, бе! Реално положение. Просто Владо започна да си губи топ. Добре. 3, 2, 1, давай. About equal, значи няма разлика. Ей, така се прави флатскейтинг. What the fuck?